Здравейте, приятели! Правя това бързо включване, тъй като много хора се чудят и питат как точно помага гелът от алоe вера. И затова реших да направя този експеримент, който аз съм правила и преди, показвала съм и пред мои близки приятели, непознати също така на презентации. И искам да ви покажа и на вас как помага и действа гелът от алоe. Като, тук съм си приготвила 2 чашки празни и прозрачни, за да виждате какво се случва. Като съм приготвила и питейна вода, като тя играе ролята на нашия организъм, когато се родим, т.е. чист, не замърсен и здрав, както се казва. Като тук съм си приготвила и 3 сурови макарончета, които играят ролята на нашите клетки в организма. Също така и йодена тинктура, която ще играе ролята на замърсител на нашия организъм. Всички казват, че когато пием много вода, организмът се пречиства. Да видим дали е така. Ето, пускам един макарон в водата. Вижда се, че клетката си е чиста, нали така? Така. В другата чашка ще сложа от йодената тинктура, за да замърсим организма. Ето така. Виждате, организма вече е замърсен. Ето сега. Ще сложа другото макаронче, друго чисто, в замърсената среда. Виждате как макарончето потъмнява, т.е. нашата клетка се замърсява под въздействието на вредната храна, която приемаме, газираните напитки, мръсния въздух, дори ако щете, защото малко или много и той е замърсител на нашия организъм. Ето, виждате как стана черна нашата клетка. Сега ще сложа тази замърсена клетка в чистата вода, да видим как чистата вода и дали може да помогне на нашата клетка да се пречисти, да се възстанови. Ето, виждате, няма резултат. Така, сега в тази замърсена среда, в нашия мръсен организъм, ще добавя от гелът от алоe вера, за да видите нагледно, ето, как гелът от алоe вера, когато се използва в дългосрочен план, пречиства нашият организъм и създава защитен филм на нашите клетки. Ето сега взимам отново мръсната клетка, замърсената клетка и я поставям в гелът от алоe вера, за да видим как ще се пречисти нашият организъм, нашите клетки. Ето, клетката се изчисти, което е показно как действа гелът от алоe вера. Така че, хора, ако пиете достатъчно гел от алоe вера, вие ще пречистите своя организъм и ще разрешите всеки здравословен казус, който имате, като отново препоръчвам това да се прави в дългосрочен план. Защото ако човек каже, искам да опитам една бутилка алоe вера, да пробвам само, по-добре не си взимайте, защото няма смисъл. Една бутилка стига за 10 дни. Няма смисъл да си давате парите, както се казва, за една бутилка само да пробвате, защото от една бутилка няма да видите резултат. Това все пак е билка, алоето е билка и си трябва време да се натрупа в организма и да почне да действа. Мъжът ми имаше проблем с дишането и му препоръчах, казах му, добре, опитай, няма нищо да ти стане. И той реши да опита, но той не опита с една бутилка. Той започна да пие гел от алоe вера с коприва, като след първия месец още той усети разлика в своето дишане. Нямаше го това задъхване, което го имаше преди това. Трудното дишане, което само говори за себе си, че при някои хора действа, дори почва да действа след първия месец, при някои след третия, при някои чак след 6-я месец, зависи колко е замърсен нашият организъм. Така че опитайте, но опитайте дългосрочно, защото това ще бъде
вашето природно лекарство, както се казва. И вие ще спрете да ходите в аптеките и да давате луди пари за лекарства, които ни тровят, които увреждат организма и които не помагат. Помагат само на момента, но в дългосрочен план вредят. Така че опитайте. Ще оставя линк в описанието и който реши, че това видео му е било полезно и е за него и иска да опита да промени живота си, нека го натисне, нека да ми пише налично и ще се свържа с него. Чао, чао! Allô, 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 LBN, je deviens paro. Allô, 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 LBN, je deviens paro.